Здравейте! Нека да продължим сега дебата, който започнахме в сесия 1, фокусиран върху промените на Българската конституция, предложени от евроатлантическите партии в 49-то Народно събрание. Аз се казвам Надежда Стефанова, инициирах този дебат, защото просто забелязах, че никой не ни пита нас, хората на България, как трябва да бъде променена нашата конституция, трябва ли изобщо да бъде тя променена. Инициирах този дебат в интернет, надявайки се, че може би ще се присъедините към мен. Аз ще евентуално представя моя коментар, както направих в сесия 1. Този път по предложените промени на член 65 алинея 1, които касаят възможността българин с друго гражданство да бъде избиран за народен представител, съответно президент и член на Министерски съвет. Член 65 алинея 1 в действащата конституция изглежда по този начин. За народен представител може да бъде избиран български гражданин, който няма друго гражданство, навършил е 21 години, не е поставен под запрещение и не изтърпява наказание лишаване от свобода. Предложеното изменение всъщност ще доведе, ако бъде прието, до отпадане на текста, който няма друго гражданство. Тоест, ако бъде прията тази промяна, член 65 алинея 1 ще изглежда така. За народен представител може да бъде избиран български гражданин, навършил 21 години, който не е поставен под запрещение и не изтърпява наказание лишаване от свобода. Тоест, този български гражданин може да има американско, може да има британско, може да има канадско, може да има каквото и да си иска друго гражданство. И заедно с това гражданство той може да кандидатства да бъде избиран за народен представител, президент или член на Министерски съвет. Мотивите са базирани на вносителите, са базирани на факта, че от 30 години българските граждани имат право да пътуват и да се установяват трайно зад граница. От това според тях следва да се изменят нормите, забраняващи заемането на висши държавни постове на лица, притежаващи друго гражданство. Според тях обратното би било дискриминация и България би загубила потенциала на много други българи, които са се образовали в чужбина. Ето настоящата клетва за вярност на Съединените щати, клетвата, която той е положил преди да стане гражданин на Съединените щати пред американското знаме. С настоящото декларирам под клетва, че абсолютно и изцяло се отказвам от всякаква вярност и преданост към който и да е чуждестранен принц, владетел, държава или суверенитет, чието или на когото досега съм бил поданик или гражданин. Как може да се перифразира тази част от клетвата, която българин е положил пред американското знаме, когато е решил и е приел да става гражданин на друга държава, в случая Съединените американски щати? Ето как изглежда тя. С настоящето декларирам под клетва, че абсолютно и изцяло се отказвам от всякаква вярност и преданост към България, страната, на която досега съм бил гражданин. Аз заменям целият текст, който е в клетвата, владетел, държава, суверенитет, чието на когото досега съм бил поданик или гражданин, с реалното име на страната, на която е поданик този човек – България. Как ви звучи на вас? На мен ми звучи тревожно. Това обаче вносителите на тези промени не ги притеснява. Този официален отказ от вярност
към България, на бъдещите народни представители, на бъдещите президенти, на бъдещите членове на Министерски съвет, за тях не е проблем явно. Този предварителен отказ от преданост към нацията не ги притеснява. Всички тези лъчезарни откази от суверенитет за тях минават в графата правата на човека. В този случай права на българите, които съзнателно са се отказали от България, полагайки подобна клетва. Ето още малко от клетвата, която българите с американско гражданство са положили съзнателно пред знамето на Съединените щати. Чета, че ще подкрепям и защитавам Конституцията и законите на Съединените американски щати срещу всички врагове, външни и вътрешни. Аз си спомням момент от нашата история, когато ние сме били официален враг на Съединените щати, обявявайки война. Че ще нося оръжие от името на Съединените щати, когато се изисква от закона. Как да тълкуваме тази фраза от клетвата, която са дали пред американското знаме българите с двойно гражданство? Те все още са под клетва. Ако тези промени бъдат приети, те ще бъдат все още под тази клетва, когато кандидатстват за народни представители, президенти, министри на отбраната, министри на вътрешните работи, глави на разузнаването, хората, на които ние разчитаме като нация, да ни защитават в момент на война. Че ще изпълнявам небойна служба във въоръжените сили на Съединените щати, когато това се изисква от закона. Че ще извършвам работа от национално значение под гражданско ръководство, когато това се изисква от закона. Това малко ми прилича на работа в разузнавателни служби, т.е. нашия президент може евентуално да се окаже човек под тази клетва или нашия министър на отбраната. И че поемам това задължение свободно, без каквито и да е умствени резерви или цел за избягване. Или цел за избягване. Тоест, ако български гражданин, който има българско и американско гражданство, не се откаже от второто си или третото си, или което и да било друго гражданство, в случая от американското, както го изисква действащата конституция в момента, то той би могъл да се окаже разузнавач на Съединените щати. Или въобще да е в качеството на човек, който по закона на Съединените щати е наш враг. Аз го намирам за твърде тревожно всичко това. Абсолютно не съм съгласна с предложените промени. Не бих искала хора, които имат друго гражданство, да бъдат членове на моето правителство. Ето, ще говорим в следващите минути за клетвата на Канада. Ето канадската клетва. Кълна се или потвърждавам, че ще бъда верен и ще поддържам истинска вярност към Нейно Величество, кралица Елизабет II, кралица на Канада, нейните наследници и че вярно ще спазвам законите на Канада и ще изпълнявам задълженията си като канадски граждани. Най-вероятно в момента вече не става дума за Нейно Величество, кралица Елизабет II в тази клетва, но каквито и промени да са направени, това си е сериозна клетва с голяма тежест. Това е най-вероятно клетвата, която нашия бивш премиер Кирил Петков е дал пред канадското правителство, когато е получавал неговото канадско гражданство, но каквато и да е възраст. И това е именно клетвата, от която действащата конституция на България иска той да се откаже от нея, когато реши да става член на българското правителство. И това е клетвата, от която той не се беше отказал. Аз си мисля, как е възможно въобще да бъдат поискани подобни промени? Как е възможно някой да живее с мисълта, че българин, който е получил друго гражданство, американско, канадско, всяко друго, което изисква вярност към съответната страна,
да не трябва да се откаже съзнателно от тази клетва, преди да стане член на българското правителство. Как е възможно въобще да се мисли, че тези думи не значат нищо? Аз нямам никакво доверие в тези хора, които са поискали тези промени. Това означава, че за тях клетвата не означава нищо. Наистина не означава нищо. Аз не съм съгласна с тези промени. Много бих била благодарна да изкажете вашите мнения под видеото. Би било чудесно, ако можем да създадем една обща визия и да поискаме тя да бъде чута и никакви промени в българската конституция да не се случат без ние, хората на България, да сме ги одобрили. Благодаря. Господ да пази България. До скоро.